Здравейте, аз съм Илияна от Aroma Face Yoga и в днешното видео искам да ви покажа няколко упражнения, с които да предотвратите или да намалите марионетните бръчки. Марионетните бръчки започват от ъгълът на устата до долна челюст. За съжаление, с възрастта кожата, мускулите, тъканите губят своята форма, а мускулите, които ни придават намръщен, нещастен, ядосан вид и теглят устните ни надолу, са депресори. Депресорите се разполагат от двете страни на брадичката, захващат се за кръглият мускул. А за кръглият мускул се захващат мускула на бузите, мускула на смеха, големия малък скулов мускул. Затова, когато работим с депресорите, се подобрява значително овала на лицето, изравнява се нозолабиалната бръчка и марионетните бръчки. Първото упражнение, с което ще започнем, е да разгреем тъканите. Поставяме палци под брадичката, показалци свити под формата на ключе, разтриваме областта между долна устна и челюстта. А със следващото упражнение ще работим с кръгъл мускул, мускула на бузите, смеха и депресори. С палец и с показалец захващаме горна и долна устна и ритмично се стремим да издуваме бузи. Правим упражнението от 3 до 5 пъти. Следващото упражнение отново ще работим за кръглият мускул. Захапваме горна и долна устна и се стремим широко да се усмихнем. За да не образуваме допълнителни бръчки на горна устна и нозолабиална, поставяме безимени върху горна устна, а средни пръсти на нозолабиална. С останалите придържаме бузите. Ето така. Захапваме. За да отпуснем мускулите, правим упражнението конче. Вибрираме с горна и долна устна. Следващото упражнение е необходима тапа. За да бъде комфортно, измерваме при отворена уста, като поставяме пръсти, за да видим колко дълга да е тапата. Аз лично мога да събера 4 пръста в устата. Ето така, затова на мен тази тапа ми е удобна. Но ако вие можете да съберете само 3 пръста, отрежете тапата толкова, колкото са пръстите. Поставяме тапата, като я захапваме с устни и за да не образуваме допълнително нозолабиални бръчки и марионетни бръчки, фиксираме с длани бузите. Ето така. Следващото упражнение ни е необходима бутилка. Захапваме с горна и долна устна, но не с зъби, гърлото на бутилката и ни е необходимо малко количество вода, за да е тежестта. Стремим се да я повдигнем и задържим отново 3-5 секунди. Ето така. Отново задържаме толкова, колкото ни е комфортно. А сега ще разтегнем ъгълът на устата
И ще придадем и ще го повдигнем нагоре. Ето така. Отново отпускаме мускулите. Тези упражнения можете да правите толкова пъти, колкото ви е приятно. И ако всичко това, което споделих с вас, ви е харесало, дайте палче, натиснете камбанката, абонирайте се за канала, ако не сте го направили и отново ни очаквайте.